както се казваше в едно кратко видео, това не са кунг-фу движения, всъщност човека се опитва да се спаси от комари. Така и аз. Днес ще ви кажа няколко приказки за продуктите на Farmate и защо всъщност е важно да използваме репеленти против комари и други буби. Преди няколко дни се върнах от море, бях на Ставрос и честно казано съжалих, че не съм си взел някакъв спрей против комари. Направо ме направиха на решето. То от тук натам ще гледам да си нося някакъв репелент в мен и задължително някакъв крем против изгаряне, защото това е другата тъпотия, която направих. Един ден не си взех UV тениската, мислех си, че съм фанал тен и изгорях брутално. В някои области лятото, особено в жегите, ври от комари. И докато зимата, като си лова, не ми е толкова проблем да се завирам по мочурищата с каяка, то сега лятото направо си е брутално. Продуктите на Farmate изглежда, че имат доста добро съотношение цена-качество, а пък същевременно виждам, че имам и голям избор. Като започнем от най-различни репеленти против комари и други насекоми, ето този с масло от цитронела, чаяно дърво и евкалипт, все думи, които трудно изговарям. Така, това е с босилек и лимонов екстракт. Това е цитронела натурал и цитронела плюс, както имаме най-различни гелове и спреове за след ухапвания. Този с олио от чайно дърво, прополис, ето тук виждаме крем за след изгаряне, да успокоява кожата, мисля, че има и пантенол в него и други съставки. Това е спрей за след ухапване, както и гел за след ухапване. Продуктите на Farmate можете да намерите на сайта на Fustar, както и във всеки един партньорски магазин. Това беше от мен, приятели. Пожелавам ви прекрасно и успешно лято и по-малко да ви ядат гадините.